Това е Моменти, интимното продължение на видеоподкаста Нощ човек. Ще чуеш как ние, Оля и Оля, водещите на сезон 3, почувствахме разговорни в епизода и какво ще ни остане в сърцата. Вземи своето. Сега ще ви срещнем с моментите ни от срещата с полковник Невяна Митева. Очаквах, че ще видим една жена от армията със своята дисциплина, със своята структура. Видяхме толкова повече. Тя беше нежна, внимателна, открита, с красива цветна рокля. Направо невероятно беше. Невероятно беше да срещнеш на живо такъв човек, който комбинира в себе си всичките тези неща. Да, за мен това беше епизод, който абсолютно изпълва мисията на това, за което си говорихме, че искаме да е този сезон. Да покажем, че една героиня, в случая образа да си представиш жена военнослужещ на такъв висок ранг, как тя може да има тотално други лица, да има своята грижа за себе си, грижа за другите, своята жена-активист, която проправя път на другите жени, да има в себе си майката, градинаря. Тя наистина много ми хареса лекотата, с която показваше всички свои лица и може би това е нещо, което можем да си пожелаем да стимулира настоящия сезон. Просто да сме комфортно във всичките си роли. Ти виждаш, не знам дали забеляза как тя структурата, с която разказва, когато разказва за военната си служба, свободата и лекотата, с която разказва, когато говори за женската си роля в семейството. Много, много беше готино. Тя дойде и каза, аз понеже тук съм в нов човек и съм пари вас и предизвиках себе си наистина да се покажа нова. Хората не са свикнали да ме виждат в ярки цветове. И всеки един жест, всеки един поглед, една топлина в нейното лице, което през цялото време беше там. И това, което най-много обаче ме изненада е колко е humble, някаква скромност, която и в думите прозира. Тя на няколко пъти ни благодари на нас, че ние нещо сме й дали, че се вслушва в това, което ние казваме, че търси възможности да се усъвършенства. И аз си казвам, това е жена, спортист, която е на 6-то място в света на Олимпиада, постижение, което в България не е постигано. И тя казва, че от мен ще учи. И в този момент даже бях готова да се просълзя. Беше много силен този момент за мен и усещането за това, въпреки всички военния чин, постиженията, които има, че тя казва, аз уча от вас. И го каза съвсем искрено, това не беше някаква поза. Да. Тя е родена, между другото, за TED Speaker. Ние, понеже с нея започнахме предварително да си го преборим, че е получила покана. Всъщност, неколкократно е получавала такива покани. За мен такива хора, които могат от своя опит да извлекат точица, идейка конкретна, т.е. да кажат, да свалят стратегията и съвсем скромно да ти я поднесат, така че ти да можеш да си я вземеш. Това за мен е много голяма сила на този епизод, че Невяна наистина даде своите рецепти и начини, без да ги налага. Тя самата каза, не обичам думата трябва. Да. Просто ти видя, аз изпитах абсолютна потребност да си водя записки, което... Оли си водише записки през цялото време, да разкаше някакви неща. Много имах нужда, просто си улавях някакви думи. Аз обожавам такъв тип спикъри, защото тя наистина е като спикър, когато говори, които са с много цитати. Много искам в тази ни среща да си прочета един цитат, който тя каза и слушателите ще могат да разберат в... самия епизод, откъде дойде този цитат. Тя каза, аз не съм сама, аз съм просто провокаторът. И за мен това беше една реплика около крайъгълен камък, както се казва, за много неща. Оставяме сега без тълкованията си, просто да оттеква. Тук махаме на Вихрен, който в момента ще ни заснеме. Вихрен идва да ни заснеме, защото предишните пъти някакси не успя. Не се бяхме синхронизирали, нямаме нито една снимка в кабината. Да, само си представете хора. Аз винаги съм казвала на Вихрен, че София е по-красива, защото хората очакват, че той може да ги снима от някъде и искат да изглеждат добре. Представете си на нас какво ние. Трябва нон-стоп да мисля, изправена ли съм. Но той не ни чува сега. Само вие ни чувате. Само вие ни чувате. Вихрен няма и да ни чуе, защото той не обича да слуша подкасти, така че няма да чуе, че... Истината е, че днес аз съм супер притеснена.
Той те кара да показваш като да. турист. Той снима и въобще не чува ние какво говорим. Всъщност, толкова повече можех да си взема от разговора с Девяна, ако не бях притеснена, сдухана и леко спечена. Супер много се дразня на себе си, като вляза в това настроение, в което ми е притеснено, че нещо излиза извън рамки. Защото гледам времето, знам, че след 5 минути идва следващия ни гост и знам какви неща имаме да правим и това кипи в мен и не ми дава възможност просто се отпусна и да се насладя и просто да се видя с хората. Да си мисля. Това, дето предвиждаме 1 час и половина за среща с гостите ни, не е човешко. Трябва да имаме поне 2 часа, в които спокойно да се видим с всички. Това са чудни гости, наистина. Да, това са хора, с които имаш желание да говориш 100 часа. Но истина, хващам те веднага за това, което споделяш. Виж колко е интересно, какви сме в живота отстрани. Никога няма да кажеш, че аз не бих казала, че се чувствала така по време на разговора. Така ли? Не го ли разпозна? Не, мога да го усетя, защото вече не сме в разговора с нея, но това е много добър пример как и в живота имаме си някой близък, който изглежда супер хепи и в контрол на нещата, който може би в този момент има нужда да го попитаме, как си? Сега, в разговора с Невяна той беше толкова интензивен като теми и точки, през които да минем, че може би нямаше как да обърнем фокуса към теб, но да, ти видя в момент, в който седнахме тук, че те питах. Да. Какво става? Защото ние сме си сключили пакт, мили слушатели, с Оли, че правим всичко това за наш кеф. Това е нашето егоистично, как се казва, приключение. Не, че не се радваме, че сте с нас. Просто се опитваме. Не се радваме, че се... Ето сега и казваме довиждане. Не, че не се радваме, че сме с вас. Просто се опитваме да се насладим на това нещо, да му дадем повече радост. Прекъсвам сега епизода, за да ви питаме вие как сте. Защото това е супер важно. Другото важно нещо е, че Blank Factor са наши партньори този сезон за моменти. Blank Factor са финтех компания, която работи базирана в България, но е създадена в Америка и е след топ 5000 най-бързо растящите компании. В момента 289-то място в Америка. Имат балансиран екип от млади и старши специалисти, много внимават и с отношение развиват своя екип. Има чудесна и готина нова офис локация тук в София и си търсят опитни .NET и Java инженери. А сега обратно в епизода, където ще чуете защо правим всичко това. Да, това, което обещаваме, че за следващите срещи малко по-чил. Точно така. Ще се справим. Плюс, какво значи нещата излизат от рамки? Тук пак си говорим за героините в нас. Да. Нали? Оли е човек, който е организирал нашите записи перфектно до Ама чакай, те трябва да изпратят. О, Боже. Ох. Чакай. Добре. Оли. Шайсе. Давай, айде 5 минути и после отиваме. Искам малко да си чилнеш. 3 минути. Чао, приятели, обичаме ви. Обичаме ви много и днес сме в търчащо настроение, в което няма повече да сме. Няма да сме. Взимам си сега 3 минути. Това е последния път, като ме чуват такава напрегната. Изпращам Оля да си отхапе една вкусотия от Миам и да покрие всички свои нервни клетки с захар, за да може да и се оправи настроението. Просто ще пуша. Добре. Чао. Чао. Това е Нов човек. Един подкаст за промените в живота ни. Специален гост-водещ на сезон 3 е Оля Минева, а гостуващ фотограф Вихрен Георгиев. Нов човек е една продукция на подкаст Creative Hub с екип. Асистент продукция Вероника Йотова, звук на терен Георги Вълчев, музика Марио Балтаджиев, творчески директор Лада Янкова, режисьор и оператор Крум Янков, автор и водещ Олга Василевска, домакин за снимките Бета Хаус София Тауър 2. Очакваме следващата ни среща, а ако и ти припознаваш себе си като нов човек, пиши ни.